мен е Меги. Заедно с нея ще ви покажем как се правят тези временни татуировки, които така станаха популярни напоследък. Техниката е много лесна. Всичко, което се изисква, е просто уверени движения в ръката. Самата техника се нарича мехинди. Каната можете да си я закупите, има много сайтове. Долу в описанието ще поставя линкове от сайта, който се закупих аз. Това е каната, с която се рисува. Аз съм много доволна от нея. Имайте предвид, че когато вече сте готови с самата рисунка, 4 часа след това не трябва да се докосва, не трябва да се мие, то само ще се обели всъщност и по възможност не трябва да се мокри често, за да издържи повече. Супер лесно е, изключително красиво е. Ако искате да видите как се прави, останете да гледате видеото.
Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, споделете го в социалните мрежи с вашите приятели, абонирайте се за мен в YouTube. Това беше всичко от мен. Чао!